Изминали са 10 минути от началото на видеото, което гледаш. Поглеждаш надолу и осъзнаваш, че чинията ти е празна. Тежко ти е и си преяла, а дори не си разбрала как си изяла такова голямо количество храна. Това е ден 1 от 20 съвета как да заблестиш отвътре навън, защото 2025 е годината, в която най-накрая поемаш контрол върху собственото си здраве. Не мога да подчертая достатъчно колко е важно да се храниш, без да те разсейват външни фактори. Когато се храниш спокойно, даваш достатъчно време на стомашно-чревния ти тракт да изпрати сигнал към мозъка ти, когато си сита. И така ще можеш да разбереш, когато си се нахранила, да спреш и да не преядеш. А ето и няколко съвета как да се храниш по-осъзнато и да не преяждаш. Повярвай ми, когато ти кажа да пробваш да оставяш приборите си след всяка една хапка в чинията си. Така ще имаш и повече време да сдъвчеш самата си храна. Забрави за телефона си, по-добре го остави и в друга стая, както и за всякакви други устройства, които може да те разсейват от типа на телевизори, лаптопи, таблети и така нататък. Най-хубаво е да имаш обособено място за хранене в твоя апартамент, където да ядеш абсолютно всеки път. И не забравяй да дъвчеш бавно.